Окей, хора, какво става? В момента, след дълга почивка, аз пак започвам да снимам и първото ми клипче искам да бъде на този сервер, който се казва The Lion MC и мисля, че е доста качествен сервер. И в момента съм в Warp, мисля, че едно в едно, ако не се лъжа. И в момента компютъра, не знам защо, но ми е много бавен. Отиваме на Warp бонус направо, защото ето това е Warp едно в едно. Защото така гадно ми лаги отвратително. Така, отиваме на бонус и тук има, предполагам, че е някакъв ивент или нещо от сорта. Нямам си абсолютно никаква идея. Между другото забравих да спомена... Фака на пагина. Забравих да спомена, че сервер е Factions. Нещо ме удря. Нещо ме... Това е фака скелет. Разкара се тъп скелет, ще умре на собствено си ревю. Трябва да се махам. Така, както и да е. Това беше Warp бонус, не съм много сигурен за какво се използва, при положение, че мисля, че има Warp event. Както и да е, Warp Crate, ще отидем. Това са за крайца от Vault и мисля, че може да си купувате други килове, с които да отваряте малко по-различни. Да, ето. Тук има, не мога да... Vaulting Key, така, когато волтнете на Vault. Ето тези два линка, вие можете да волтнете, аз съм волтнал. Така, това е само при евенти, това е крейт, обикновения, предполагам, че се дава, когато има евент и се дава на всички. Това е Rare крейта, който при 30 волта вие го получавате. Предполагам, че е най-хубавия, въпреки че този е на първо място. Но както и да е. Отиваме на следващия, който е Warp Drop Party. Един момент, Drop Party. Така. Чакайте един каем, поне кажете задъра на YouTube. Задъра. Така. Кажете задъра на YouTube. Не YouTube. Няма такъв сайт. Предполагам. Така. YouTube. Предполагам сега, че ще кажат. Това е Warp Drop Party. Ето Owner каза. Да, ето тези често се чупят и това е все пак Drop Party. Всички знаете. Мисля, че ще участвам. Кога е евента? Смисъл колко часа? За да мога да ви информирам по-добре, тъй като не съм много такъв стар. Окей, 21 часа всеки ден. Ама как го написах? Всеки ден. Добре, значи всеки ден в 9 часа има евент, което е супер яко. Отиваме на следващия, който е Enchant. Значи имате франк при 1 волт. Какво? Странно. Но яко, все пак франк. Това е Enchant, предполагам, че е на спаун. Да, тук си енчантвате разни неща. На мен мисля, че ми лагна. Не ми е лагнал. Така. В момента Owner се бия с някакъв. Както и да е, отиваме на следващия Warp, който е Warp Ends. Тук стават битките би трябвало. Като изключим Warp PvP. Тук явно също има битки. Да, ето, това е пак като PvP арена, но е супер, умирам от глад. Направо ще ги питам, може ли ядене? Манджа. Ще ги питам, защото ми свършва вече хънгъра. Това е Warp Enda. Отиваме на следващия, който е Warp Info. Тук предполагам, ще са правилата. Кой ще те правила? Но все пак трябва да се прочитат наистина. Ако не искате да бъдете баннат, мютнат или нещо от сорта. Това са правилата. Това е сервер, в който можете да се грейфат бази. Все пак е Faction. Има Warp. Командата има и китове. Ко? Има китове за теб. Найс. Има и Warp Shop. В момента ще отидем при него. Не, всъщност това е команда Shop. Така. Сервер 24/7, който също е много яко. Има аукцион, който мисля, че стасаха поне в други серветка. Ко? Аха. Тук няма ли как? Не пише ли? Да, пише аха дори. Ще пише с аукцион. Окей, става така. Както и да е. Има World Border. Начина 10 към 10. Не знам, това не го разбирам.
Аз преди седмица разбрах, че World има бордър, така че може имате дуели, предполагам се дават айтеми, и имаш идеи за сервера, така може да давате идеи за сервера, ако имаш хакера го репортваш, субсидия за грами с TNT, мисля, че беше 5 пъти с TNT грами, плюс OPK, окей, вот. Не, какъв OPK бе, това е ORK, така както е. Става чрез SMS, който донейт става став. Така, значи има донейтър, трейта, призмама, снимайте. Мисля да го направя така. Следващия е Warp Map, в който в момента ще отидем. Предполагам, че е мап на целия сервер. Да, както ти предложих, ще е тук. Спавна между другото е доста голям, което е яко. Отиваме на следващия, който е Warp Nether. Няма въобще да ходим там, не предполагам, че има нещо. Warp Plots. Няма такъв Warp. Окей, какво като няма такъв Warp? Ще го добавя. Предполагам, че да, обикновените плотове, но малко ми е странно защо има плотове при положение, че е факшен сервер, но нищо. Вау, найс. Това може да се клеймва явно и да се правят бази на него, което е малко странно, но какво да правим. Отиваме на Warp PvP. Очаквам доста хубав Warp. Ако си имате лош Warp, ще става лошо. Окей, харесва ми Warp-а. Това е, ако измислим за тези порталите. Така, сега само да видим. Тук работят ли? Добре, работят, това също е яко. Вода, там е самата PvP арена. Нека я разгледаме. Стандартна PvP арена, която на мен ми харесва. Харесва ми, че не е толкова лошо и явно тук можем да се заключим. Правилно, ако има нещо. Или ще оставим айтемите, ако някой не забележи и после да ги вземем. Акумулираме. Тук явно можем да спрем и да целим сок и някакви такива тъпти. Отиваме на Warp Rose. Блага ли? Така. Отиваме на Warp Rose. Warp Rose, Rose 2. Знаете ли какво? Да кажем, че съм прочел всичките правила. Но да, разбира се, съм ги прочел. Няма как да не съм ги прочел, нали все пак. Сега аз няма как да не ги прочета, това ми е най-важното нещо. Това е, какво беше? Warp, извинете, забравих шоп. Това беше ония шоп. Disposal. Няма какво да фърля сес. Добре, то Warp изглежда мега якото. Дали има глича, който беше през старите версии, който си купуваш Golden Apple и го продаваш като Legendary Apple. Все пак знаете, Golden Apple и Legendary Apple имат еднакво ID. Ще го питам за храна. Отиваме на Warp, следващия, който е Shop Slots. Нямам си на идея какво е това. Добре, дадоха ни, както виждате, има и хубав став. Jackpot Items, но явно хвърляме неща и имаме шанс да дойде нещо. Да ни дойдат пари, мисля, че имаме мъни. Да, имаме пари. Token Shop, Tokens One Price 500. Искате да си купим един? Дори да оцелих, фак. Да, не се прави така. Дава ли ми пари? Нека видим какво има. Нека видим нещо хубаво. Хайде за клипа. Не бъди. Не. Не, фак. Не ми казай, че нищо не взех. Сериозно? Купувам си още два. Нека видим сега. Това сигурно ще бъде нещо като You did not win anything. Fuck you. Моля те. Хайде нещо хубаво. Предполагам, че Nether Star е нещо готино. Сам си изкрачихме парите. Warp Rose Shop Slot Sprint. Това предполагам, че е част от евент. Трофис. Вау, толкова малко хора сме. В момента е 10 и 20. Не би трябвало да сме толкова малко. Да, ето това е Warp Sprint. Ще отвориш
или Warp Sprint за малко. Така, нека видим дали ще го отвори, за да видим какво е самия Warp. Окей. Явно няма го отворя, все пак наистина това си е само за евент. Някой път ще го покажа. Отиваме на Warp Trophies. Това може би е за най-добрия факшън или нещо от сорта. Не съм много сигурен. Нека видим. Окей, това Fuck this shock. Окей, Батман. Сански. Да, точно така, за най-добрия плеер или нещо от сорта. Какво това? Бан. Това е кой е поставил най-много блокове, кой е изминал най-много блокове, кой е най-добрия бяч или кой избил може би кой е избил най-много мобове. Това е кой е играл може би най-много. Това е кой е счупил най-много блокове, предполагам. Това е кой е умирал най-много пъти. Това може би е кил ратиото. Това е... Това мисля, че са килове на истински плеери. Това е кой е заредил най-много чънкове или какво? Извинете, нямам си никаква представа. 5 members. Не знам. Кой е дигал най-висок левел, окей, това го разбирам. Кой е скачал на най-висок левел, предполагам? Нали, на самия мап. What the fuck? Може би това има MCMMO. Чакайте малко. Да. Това са майнинг статовете и такива неща. Аз съм твърде тъп копеле. Това беше последния ларп. Нека отидем на ларп една в една. И видим какво сме направили. Това са лардовете явно. Нека видим какво сме направили на... Окей, тук мисля, че съм в PvP. Нека хвърля малко. Това мисля да бъде краят на това ревю. Очаквайте още клипове. Може би не на Minecraft, може би да, зависи. Имам Sleeping Dogs, може да поиграя, може пък не знам. Кажете бъба на YouTube. Кажете бъба на YouTube. Това мисля да бъде края на клипа. Дано ви е харесал. И да, довиждане.